Здравейте, приятели! Днес ще ходим за риба, за кленове на река Златна Панига на Либра, град Луковит, и днес ще видим малко кленчета. Днес зваля сняг, ако виждате. И да, ще ловим малко кленчета. Довидяли сме на едно место. Абонирайте се и ударете камбанката. И да. И днес ще ги пробваме по реката. И да. Така правим още 2-3 каса и учеме нагоре. Днеска водата е пусната, бенто е пуснат. Ако Миленко гледа това клипче или Мишотича, това го правя за вас. Така малко се оплече. За сега що стана тега? За сега имах само един удар. И то удар. Още един каст, там да попърите. Тук сега има доста плечни риби. Ой! Ой! Спуснахме я. Абе, šta тук? Някакъв възел. Не, замръзнали водачи. Хора, замръзнали са ми водачите. Бяха ми замръзнали водачите. Смятайте колко е студено. Сега